Заради строежа на автомагистрала Хемус преди дни в дружество Автомагистрали влязоха НАП и МВР, които иззеха документи и лаптопи, свързани с строителството на магистралата. Какви документи са иззети при акцията и забавили се строежът на Хемус след разкритията изнесени за изнесените милиони? Темата коментираме сега с Десислава Христова, председател на съвета на директорите на държавното дружество. Добро утро, казваме. Добро утро, госпожо Христова. Добро утро. Да започнем с този въпрос. Как се работи в такава атмосфера на непрекъснати проверки? Работи ли всъщност? Разбира се, че се работи. Няма никаква драма. Ние сме свикнали, така или иначе сме обект на проверка от самото начало. И няма нищо притеснително в това. Даже напротив, колкото повече ни проверяват, смятам, че толкова по-добре е и за нас, за да се изсветляват нещата. По кои лотове се работи в момента? Ами, обратно на това, което твърдят някои бивши колеги, по първи, втори и трети лот, където има разрешение за строеж, работата продължава и тя не е спирала. И в момента се работи, и в момента се сертифицират свършени работи и се процедира. Там, където се говори за незаконно строителство, ние нищо не правим, тъй като нямаме и право да правим. Каквото е сторено, то е сторено преди изобщо ние да бъдем в дружеството. Автомагистрала Хемус ли е най-големият проблем, който ви завъща предишното ръководство? Автомагистрала Хемус е само част от инхауса. Да не забравяме, че тук става въпрос и за Видин-Ботевград, който също е голям проект, също е от национално значение за много голяма част от нашите сънародници. И освен това, 84 свлачища също са дадени по инхаус, разпръснати на територията на цялата страна. Реално погледнато, всичките тези обекти, едва ли има фирма в България, която и да е, която и да е тя, дори и много мощна да е, която би могла да се справи със собствени усилия. Така че абсурдно е от самото начало да смятаме, че със собствени усилия Автомагистрали би могла да се справи. Така че и Хемус, и всички други обекти, дадени по инхаус, са проблеми и предизвикателства пред нас. Можем ли да ги наречем порочни тези договори? Какво трябва да бъде коригирано в бъдещи такива? За съжаление, не са дадени нещата по начина, по който би трябвало да са дадени. Порочни са до толкова, доколкото договорите симулират доставка на материали и наем на техника, а реално по същество тези фирми, доставчици и наемодатели на техника са реално строителите на съответните обекти или части от тях. Тоест, говорим за една симулация. Една голяма заблуда, така да се каже, на по-нормален език. Могат ли такива договори да бъдат прекратени? Ами, по принцип, закона дава право симулативната сделка да бъде от прикрита и да стане явно. Тоест, тогава, когато прикриваш нещо, можеш да изсветлиш прикритото. Въпросът е обаче, че изначално инхауса предвижда собствени възможности и някакъв доста по-ограничен процент ползване на външни услуги, което пък създава предпоставки да имаме спънки. Поради тази причина, вероятно, и парламента не се занима с нашия проблем, за който беше сезиран. Предишния парламент, говоря. Точно това беше нашата идея. Когато задълбаеш и направиш един анализ на цялата ситуация и самите договори, тяхното съдържание, категорични сме, че най-доброто за обществения интерес, за да бъдат съхранени парите и за да се носи отговорност от реалните строители, би трябвало те да станат подизпълнители. Такива, каквито са де-факто. Тези подизпълнители могат ли да бъдат изсветлявани по някакъв начин? Разбира се, дори те самите нямат нищо против, тъй като имаме и дори официално писмо от браншовата камара. Доставчиците на материали биха искали да бъдат наречени строители. Те също биха искали да бъдат изсветлени и да работят публично и прозрачно. Можем ли да кажем колко струва километър магистрала? Ами, цените специално за Хемус, особено към днешна дата, която вървят нагоре цените, както знаем, са приемливи и добри. Това е също другия проблем, че ако бъде прекратен инхауса и при една следваща процедура, със сигурност цената би се оскъпила много повече. Освен това, раздадените вече аванси,
едва ли ще бъдат върнати. Какво казвате, че трябва да си остане като практика инхауса, но трябва да бъдат много по-изсветлени? Това ли да разбираме? Инхауса е допустима процедура. Не случайно съществува и в закона за обществените поръчки, има го и в директивата, то е европейска практика. Но като всяко нещо, пак зависи какво влага един човек в него и какви намерения. Всеки закон би могъл да бъде нарушен, ако имаш тези намерения. Нарушен ли е закона? Разбира се, че да. Нарушен е закона, тъй като аз смятам, че и изначално не е трябвало да се възлага инхаус на автомагистрали. Не само заради липсата на капацитет. Според мен аз имам и друга теория относно това какво дружество сме ние. Аз смятам, че ние сме дружество като всички останали, макар че принципал е държавата. Въпреки това ние играем на свободния пазар, изхранваме се от работата си, не сме на бюджет, не работим за обществена полза и дори в инхауса или в който и да било проект, ние работим за печалба, респективно носим риска от загуби. Така че в този смисъл за мен е съмнително или най-малкото стои на дневен ред, е ли трябвало и дали ние сме това дружество. Но това е тема, която има органи, казвате, които ще се занимават. Цените за километър, средно за километър на магистрала са разумни. Какво трябва да разбираме под тези цени? Примерно, това, което беше заявил бившият премиер Бойко Борисов, че на магистрала Тракия един километър средно се строи за 5 милиона. Ами, не е 5 милиона, повече, но действително цените на материалите в момента вървят нагоре и тези, които са фиксирани, са нормални и приемливи. Не мога да кажа, че са спестили и тази мантра, дето се развива, тъй като ако погледнете пък другите инхауси, които са раздадени много бързо един след друг, забележете края на 2018, 2019, 2020, там пък цените не са чак толкова приемливи. Какво ще кажете по отношение на свлачищата, за които са раздадени в пъти над цената на цялото свлачище под формата на аванс? Давам пример. Раздадени, оценено свлачище за 9 милиона. Реалната му стойност, крайна сметка, когато се изчисти проекта, е 1 милион. Раздадени аванси 50% от тези 9 милиона. Колко свлачища ще построят? И това не е един пример. Така че развяването на една мантра и неговоренето за другите проблеми не е много почтено. Не е почтено да се говори за това, че всичко е минало по ЗОП, защото не е. Начина, по който са избрани фирмите, изобщо не е свързан с свободна, лоялна конкуренция. И бъдете убедени, че ако бихте имали такава фирма и се явите на свободни начала, едва ли щяхте да получите парче от инхауса. За едни други авансови средства, да поговорим, които бяха раздадени, министър Комитова беше на гости при нас и ни сподели точно за едни такива 10 милиона, които са раздадени авансово за озеленяване на за цветя, лотове както ги от магистрала Хемус. Да. За ландшафт, да, така е. За цветя, за храсти и за дравчета. Факт е това, раздадени са. Раздадени са и за лотовете 7, 8 и 9, където още няма никаква яснота какво трасе ще има, няма дендрологични проекти, няма... Да, там може да започне да се строи... След колко време? Може би след 4-5 години. Зависи как ще се раздвижат нещата. Там има и други проблеми, които са свързани с други обекти от стратегическо значение, с свлачищни процеси, така че не е толкова просто. И самите процедури, дори по отчуждаване, когато имаш одобрен проект, текат поне година, година и половина. Пак зависи от собственици, от броя имоти, които трябва да се отчуждават, така че в никакъв случай не и до 24-та, това е абсурдно. И това е било ясно и на предходното управление със сигурност. Защо тогава се плащат 10 милиона толкова предварително, казвате за 3-4 години? Това са доста храсти, които ще поникнат за това да, време. Да, да разсъждаваме така, ако си строиме ние къща и си купуваме един парцел, в който още не е ясно къде точно ще е къщата, как ще е позиционирана. Нали е съвсем нормално, в кавички, първо да си направите опинеума и храстите и алейките, преди да изкопаете и да налеете основите. Такова нещо се е получило сега. Така се е получило. Да, казвам го с ирония, защото тук изобщо не може да става дума за някакво разумно харчене. Това са едни пари, раздадени напред, за да може да не може да излезем ние сега от тази ситуация. Ние нямаме свободата да избираме с кого и как. Не можем да налагаме някакви критерии.
Не знаем част от тези фирми ще ги има ли, няма ли да ги има и какво ще стане след 5 години. Това са просто едни средства на данъкоплатеца на целия народ, тъй като е бюджет. Това е националния бюджет, това не са някакви лични пари или дошли от някъде другаде. В крайна сметка са раздадени поради това, че имаш властта да раздаваш. Лабиринт, един лабиринт, в който няма излизане. Ами най-разумното в случая, пак го казвам, така или иначе тези пари са раздадени, трудно е да не кажа, че е невъзможно да бъдат върнати. Още повече, че ние направихме и опити с в пъти над дадените пари за свлачища, помолихме най-учтиво фирмите, бенефициенти, да ни върнат тези пари. И познайте какво ни казах. Ми не можем да ви ги върнем, ние сме ги изхарчили. Как се раздават едни аванси, без въобще да вмениш клауза, как да бъдат харчени? Това е един вид кредитиране. Никой не следи тези аванси после къде са отишли. Те може да си развъртят собствен бизнес, могат да ги предадат на трети фирми, на пети, както излизат някои сведения от МВР и от пресконференцията. Аз самата бях ужасена след това, защото това означава, че безвъзвратно част от парите са изгубени. Но бяхме успокоени, в кавички казано, че има банкови гаранции за всички пари. Лъжа. За банкови гаранции изобщо не говорим. От всичките, може би стотина фирми, говоря по всички обекти, я има, я няма две банкови гаранции. Всичко друго е за страховки. Обърнахме се и към застрахователите относно тези наддадени аванси. И те казаха, това не влиза в застрахователното покритие. Тоест каква е застраховката, ако има такава дори? Застраховката е, ако има неизпълнение или частично, но вие знаете, че застрахователят, тъй като ги вади от себе си, се започват едни трудни процедури, колко са дадени, а колко трябва да бъдат взети. Просто една сага, от която няма излизане. И ако това се случи едновременно, е възможно тези застрахователи изобщо да не могат да върнат дори тези пари. Госпожо Христова, какъв е начинът да се сложи край на получаването на поръчки без конкурс? Всичко зависи от хората. Каквито и закони да имаме, каквито и правила да имаме, ако човек е злонамерен и е във властта с цел да се възползва от нея, просто няма спасение. Така че нов морал в политиката трябва да има. Аз категорично искам да кажа, че най-малко обвинявам бившите си колеги, които са били на моето място сега. Убедена съм, че такива грандиозни схеми няма как да се случат без благословие от най-високо място. Възможно ли да си платиме автомагистрала Хемус двойно? Надявам се да не се случи това, защото правим всичко възможно. Казах ви, пътя е този. Раздадените пари трябва да бъдат оползотворени до стотинка. Без значение кой къде е раздавал след това или какво е правил, тези фирми, които имат договори с нас, трябва да бъдат подизпълнители, да носят отговорност за това, което вършат реално, защото те не доставят материали и не дават техника. Под наем те строят. Те строят там. Така че е редно те да носят и отговорност като строители, а не автомагистрали. Какво се случва с договорите по лотовете 7, 8 и 9? Стоят си. Нищо не се случва, просто си висят. Те няма как да се случват в момента, тъй като там няма възможност да се строи. И както казахме, в близките 3, 4 или 5 години едва ли ще има. Така че... Но казахте и, че в момента активно се строи. Строи се само там, където има разрешение за строеж. Също и на... Тоест имаме и част от тази цялата архитектура на функциониране, която е нормално така, работеща. Да, първи, втори и трети лот има напредък, там се случват нещата, макар че доставчиците и наймодателите пак не носят отговорност за това. Нека да разясним по отсечки, кои са отсечките, по които се строи активно. Първи, втори и трети лот. Оттам на там има четвърти, пети и шести, които са до Търново. Това е в обозримо бъдеще възможно да се случи дори в рамките на 2024. Защото там тези процедури отчуждителни вече приключват. Предстои и разрешение за строеж. Четвърти лот, мисля и пети лот, дори и шести, мисля, че ще може да се случат в тези срокове. Оттам нататък обаче през това време трябва да се работи паралелно за изчистване на проблемите по 7, 8 и 9 лот. Които не са отчуждени, там не знаем. Там няма още проект, тъй като не е ясно откъде точно ще мине магистралата. Има път на едни животинки, има друг обект, който е с национално значение, има свлачища, има много-много други нерешени казуси. Така че, когато се подхожда разумно и ако беше първо
се случил един истински проект, да е ясно колко струва този проект, откъде ще мине, би могъл да поръчаш и храсти. В момента обаче, при положение, че ще се промени трасето, ще трябва да искаме и промяна в договора за храстите, за който говорите. Факт е, че такъв договор има и да речем, че храстите са един от проблемите, но да не е само така, той. Че явно морал трябва не само в политиката, но и в строителството. Морал трябва да има отгоре надолу, отгоре се задават посоките. Както за да дадат отгоре, така ще бъде и надолу. Хората просто трябва да вярват и в себе си, и това, че сме общество, не бива по никакъв начин да мълчим и да гледаме пасивно какво се случва. Десислава Христова, председател на съвета на директорите на Държавното дружество Автомагистрали в студиото на България. Сутрин, благодарим за това гостуване.